Здравейте, хора! Днеска ще гледате мен. Как играя Dragon Hills. И нека започвам. Тантаран. Играта е много яка, така доведете я в Google, изтеглете си я. Както се реши. Но предпочитам да се изтеглите, защото е много хубава. Хайде. Да, разрешавам. Сега гледайте как играем его. Йоу. Станка от полис. Не, защо? О, аз. Лаская. Как се играе покер? Вау. Соп. Да, от нашия клас, дето има двама с соп. Между другото, ако някой знае съкръщението от соп, няма как да не каже сопа. Защото те точно това заслужават. И я показали това. Така, сега един измазлак и ни го гони. С дракон. Абе, рицари. Точак къде пръкна. Ужас, не стана злезно. Колика скачена майка ти бътва. Издание сте на... Много рекорд, нищо. Не. После клатушка се, но став раснали по краката. Клатушка са като стави на катричка. Или катричка стави на... Бе, не знам, ви скажете. Опи, много яко! Това как го преди. Юху! Да, Катрина ставичка беше. Бум. Вторка мотоцикла. Бум. Умря сякаш да наригал с копия газот. Тази без дракон. И то чак се преобърна. Ти някакъв кетча. Бум-бум.
Totena Prima! I za pierwszy klip myślę, że to właśnie mnie nie zadziały. I do